Безпутната пара, бой се за свобода, а не да ровим в ката. 300 лева на месец, това не е живот. По-добре подавай гадния коноп. Съдбата ни е такава да се борим за хляба. Половината станахме гангстери, сволници и дилъри. Това не е за нас, разбери. В затвори ти се лежи. Жени и момичета станаха проститутки, нощни горготки. Ходят по обществените места да искат пари и за тяхните деца. И те се борят за парче хляб, а другите искат само факт, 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 yeah. Защо живеем в такава държава? Ниски заплати, тарикати, ебати. Вземи нашите токати, вземи нашите токати. Защо живеем в такава държава? Ниски заплати, тарикати, ебати. Вземи нашите токати, вземи нашите токати. Народа обеднява всеки изминал ден и се моли да не е толкова студен. Политиците взимат нашите пари, бягат и ни изоставят. Силните се борят, за да оцеляват. Слабите умират и в ковчега ги затварят. Сълзите на нашите деца ще ни тежи и на съвестта. Трябва нещо да направиме за нашата държава. Това дето е на власт да го отстраним и спокойно да заспим. Гражданска война ли трябваше да създадем? Да се борим за нашите права. Писало ни е да слушаме лъжите на властта. Ще ме смачкаме за това. Правителството се ограбва с години. Не можем да живееме така. Изпълнете нашите изисквания, да няма пискания. Ще ви бутнем от властта. Няма да оставиме нещата така. Няма да оставиме нещата така. Свобода или смърт, за политика няма съд. Във Франция гилотината играе, в България никой не хае, не лае. Обърни се, всеки да те знае. Нека всички да се обединим, парламента да го разрушим, законите да ги сменим. Няма сини, червени, зелени, кафеви и те нататък. Живота ни ще бъде гладък, yeah, живота ни ще бъде гладък. Окей, дивака леве. Защо живеем в такава държава? Ниски заплати, тарикати, ебати. Вземи нашите токати, вземи нашите токати. Защо живеем в такава държава? Ниски заплати, тарикати, ебати. Вземи нашите токати, вземи нашите токати, yeah.